27. kosar 2018. gospodovo leto. Šara planina, Popova šapka. Сега чихме, сега слегваме. Тотите връв или Голем Турчин, втория върв в Македония. Моята татковина, прекрасника хубави. Лико кратер. По-рано се викал титов върв пред 80-та Голем Турчин, а пред това може и Александър Македонски. Ай, знаеш, я ще само именувате минята. Лавина. И по сърта. Е слегва. Облачи не идат. За извидно здраво. Прекрасната своята ковина. Македония. Бавина.